Камера работи. Здравейте всички, добре дошли на това изключително събитие, на което всеки един от клиентите и бъдещите собственици на Jaguar може да тества, докосне до тези изключителни автомобили. Няколко думи искам да кажа, които да засегнат миналото и бъдещето на марката. По отношение на миналото, мисля, че това е една от много малкото марки, които имат такова славно минало в спорта, в победите, в технологиите и удоволствието от управлението. Само си спомнете E-Type, който е обявен за най-красивият автомобил на столетието. Пред вас е пък настоящето на марката. Изключителни автомобили, емоционални, с душа, с най-модерните технологии, които са достъпни в автомобилния свят. Всеки един от автомобилите, които вие тествате и ще тествате, е направен от алуминий. Всеки един от автомобилите е един истински Jaguar. Начало, разбира се, с последното попълнение F-Pace. И ще завърша с бъдещето на марката. Бъдеще, което много скоро ще може да се убедите сами, че ще е изключително. Такова, което е изключително и настоящето. Бъдеще, което ще увеличи гамата на Jaguar и бъдеще, което ще утвърди Jaguar като автомобили, които са спортни, бързи, мощни и отново да кажа с душа, а не просто машини. От мен приятно тестване и успех с автомобилите.